Гледаме репортаж на BTV за Ирина от село Батово. Тегляйки заплатата си от банкомат, изневиделица тя установява, че рязко се е замогнала. Колко ти беше заплатата? Ами моята заплата беше 400 лева. Парите бяха преведени юли месец и август месец отивам да си изтегля заплатата. Ко да видя, натиснах за остатък, пишеше 51 000 лева. Извиках мъжа ми, вика Мила, виж тук, какви са тези цифри. Почнахме да треперим, да се чудим. Голямо треперене е било и голямо чудене. Направо жал да му стане на човек. Какво са преживели тия клетници? Почнахме да треперим, да се чудим. Да бяха отишли да треперят и да се чудят на Малдивите или на Бора Бора. Ако си спомняш, Силви, вече сме показвали подобен случай. Ударам 400, на друг ден пак отивам. Да се удара на детето ти 300 лева. Да, ама той банкоматът пуска 400. Чига, бе? Разбираш ли? Отивам пак на други ден си дърпвам. Не се ли ушули откъде идват тези пари? Почуна се как. И по време взе да се оплаша. Накратко, когато един ром открие, че в картата му има пари, които не са негови, взема да се оплашва, да се чуди, да трепери. Почнахме да треперим, да се чудим. Ами, значи да ви кажа, аз мислих, че обърквацията е в нашата фирма, където работих. Чаках и шефовите нещо да ми кажат, не са ми казали. Не питаш, ти не питаш. Не, разбира се, че не питам. Разбира се, да не е вчерашна. Ще вземе да попита, шефовете ще вземат да поправят грешката. Съкън! Да, а и много по-изкусителен е другия вариант. И почнахме да се теглим. Изтеглихме една част от тези пари. Колко? Ами аз съм изтеглила 16-17, ще ви излъжа точно. Хиляди? Да. Хиляди! Но малко след това класическия филм на братя Люмиер "Полетият поливач" получава своя ремейк с заглавие "Ограбения ограбвач". И вечерта 9 часа ме посети една жена и мъж, облечен в полицейски дрехи. Представи се като прокурор и ни като виновни. Дадах ми карта, даже и пари искаха. Дадахме им 2 или 3 хиляди лева, колко имах в къщи, съм им ги дала. Че колко му е? Някакви 2-3 хиляди са се мотали наоколо. Голяма работа, джобни пари. Може с тях да са си разпалвали кюмбето? Да не се чудят и треперят на студено. Дадахме им 2 или 3 хиляди лева, колко имах в къщи, съм им ги дала. След разговор с адвокат на Ирина и става ясно, че всъщност е ограбена. Ирина не е била точно ограбена.